Както ви обещах преди малко, сега ще видим историята наистина на един велик българин – Дан Колов. В село Сенник преди 122 години се ражда Дончо Колев Данев, известен на света като Дан Колов, българският лъв. Слава, победи и престижни награди, щедрост и доброта, както и доста тъга се вплитат в тази човешка история, началото на която е в Севлиевския край. Аз съм племенница на неговия брат Желю. Но Дан Колов, когато си дойде тук в България у нас, разбрахме, че той няма никакво семейство и заживя при нас. Затова аз го смятам за дядо и му викахме дядо Дончо. В историята Дан Колов остава като един от най-великите борци за всички времена и легенда в бойните изкуства. Прекарва в чужбина 30 години, като има около 2000 схватки, печели почти всички. Първата ми среща, аз бях на 5 години, когато той си дойде от Америка. Когато си дойде, цялото село, хората, пък и от целия Балкан, бяха слезли хора с каруци, с коне, с магарета и се строили в източния край на селото, като очакваха, че той ще си дойде от към Севлиево. Но дядо Дончо, понеже не обичаше много пишните тържества и гости, той се идва от към Троян, откъдето никой не го чака. И тази върволица от хора само за 10 минути се пренесе тук пред нас. Всеки искаше да го види, всеки искаше да го пипне. И дори се чуваха възгласи: той бил като нас човек. Ей, тук на стълбата, на тези камъни. Бях права, за да мога да изскоча нагоре. Аз бях ниска на 5 години, за да мога да го видя, като слезе от колата и влиза във вратата. Като се лутах на тъй да видя дядо Дончо, паднах. Дядо Дончо в това време пристига и ме прегърна и помисли, че съм се убила, ама нищо ми нямаше. Когато дойде 39-та година, лятото, беше едър, строен, снажен, но есента, към декември месец, взе да чувства вече слабост. Дан Колов е болен тежко. Дори има версия, че неговото заболяване не е станало по естествен път, а че е бил умишлено отровен продължително време от френски лекари. Но дядо Дончо казва: мен болест не може да ме стопи. Той тъй кашляше, че кънтеше къщата, още я помня. И казва на баща ми: изкарай ме там да погледам от високо Балкана. И когато седна на леглото, аз бях отзад, помня, казва: и тук вече мога да умра. И така свърши този велик човек. Как научиха целия Балкан и цялото село, всички хора струпани тук, всеки искаше да дойде да изпрати дядо Дончо. От Севлиево казармата, войниците, с конете, с оръдията. От гимназията авинците бяха безчет. 12 попа имаше за погребението. Дан Колов е погребан срещу Балкана умишлено. Така според местните застават Балкан срещу Балкан. В църковния двор, на най-високото място, за да вижда Балкана, докато свят съществува.